Видиш какво става? Като е боров. И водата ще го гоним, да знаеш. А там лови бяла риба. Да не се обидеш на куката. Ти на брашно ловят, я видиш? Лям. Как ловят на брашно ловят? Ти на чайници стига. О, я си ще изкарам. Виждите руки в карман. Няма ли кода, бе? Нищо. Някаква смотана кучка. Малка. Я да ги видим това. Сега ще я гледам. Ама корда някаква черна, много здрава корда ми се видя. Корда. Корда, черна така, тънка. 30 номер да е като много. Маска цял. 30 номер, ама аз дърпах с моите с 50 номер, не можа да се скачи. Връзвай го здраво, Дай да натискам. Види, какво си на нощи това? Дай едно да звуколи, да. Ще се привлечеш. Само стои, дай клещичките. Провличаш се, перат се, съхнат и пак. Да. Да, резачките. Къде ти Е, сега е фърли. Да падна на дъх. Що не взема резачките, бе? Да, са малки ли кои? Ми те... Те резачки са малки. Да. Айде, долу. Не, много смотана кучка. Те. Първи, да видим. Да, си я фърля. Дай да я видим, бе. Как бе? Звъни. Тук, бе. Дръж, гледай де пада. Гледай си двамата. Айде. Звъни там на кого-то. Точно на Та морска, бе. Не знам морска ли, кое ама? Как съм намирал тук и друг път. Оловнокът. Кована. Опа, ма дебела. Здрава та. Я съм намирал Скоро втората вчера. Така ли? та малко куката и Пред врата, горе, не знаеш ли? Ем ли дай На брега не можем го дигнем да го изкараме. С въжето. С въжето, ма. Чай малко, да, Да, вземи куката, айде. Ти ще рана, бе. Ти работайте. има фрид да фане ти, бе. Ловите рибата. Ленче, ти сега снимаш ли? Да. Правиш ли клипче? Като е боров, бъде рути. Уютовито, бе. Не, неговата страна върха да е такова. Двамата е те, бе. Айде. Още издърваме сега. Кой връх? Е, добре. Трябва да го бъде. Тони от водача. Трябва да отпуснем. Да фана. О, тут ли? Водач. Ти какво мисля? Я думала рибки му. От другия. Не, бе. Кой да прави? Дай дръпни малко. Що кажа, така да здърваме. Няма, бо то залезла в кал. Край. Ти котва това. Абе, ние трябва да влезне, бе. Техни кепа. Майка. Брат. За един шаран намирам. Не гледай какво място набарах ни пак. Не, с кепче трябваше да бъдеш. То сход, дигай го. То сейчас он будет весь в кал. Той се изнига, бе. Допора си. Да. Вече запай. Ама скоро кажи се за ти само. Лоска за кал. Майор. Какво го правите? Пускам това. Сега ще взема на нещо кепа, бе. Имаш и кантар, бе. А? Я дам кантара, щупиме и кантара. Имам кантара. Риба есть. Ти откъде вижда? Аз там го бях втора. Жал ли, бе. То сход, дигай го. Какво да взимам? Защото спирам. Голямото бързане, голямото чудо вече. Кия е. Мишко, котейн кеп. Там така. Не, хума.